Днешният разговор ще е малко по-различен и бих казал не по-малко важен. Не по-малко важен, защото е разказа за бъдещето, за това кой ще остане да защитава българската национална кауза и идея в следващите десетилетия, в следващите поколения. Тъй като всъщност всяка битка, дори битката за Македония, е битка за България, но тя минава през младите българи и през тяхните усилия. Затова днес ще си говорим с две момчета, мои сърдечни приятели и съмишленици. Един от тях е ученик, Калоян, другия студент, Димитър. Ще си говорим с вас двамата за това на какво ви учат, какво става в българското образование, какво четете, как разглеждате света, какво разбират вашите съученици от учебниците и какво е вашето усещане за нивото на родолюбие, патриотизъм в вашите връзници и във вашите приятели с ученици. Гледам, че сте направили домашно доста добре, записки сте водили, книги има. Ще започнем в какъв ред? Ученика или студента? Кой от двамата? Може би по-скоро ученика, за да вървим хронологично. Първо той ще започнем, после аз ще кажа как в университета стоят. Добре, започваме от средното образование, минаваме през университета и завършваме, разбира се, с разговор специално с тебе за Македония, защото там има и нещо друго различно от това, което си говорихме. Имате ли още примери? Не мисля, че аз съм сигурен, че ако започнем да четем, ще стане страшно. Искам да ти дам пример, който пак е не по-малко абсурден, искам и ти да го коментираш. Да отвориме в урока за сръбско-българската война. Добре. Върни някои страница, тук трябва да отбелязано е това, мисля, че. Да. Виждаме урока за съединението. Да, Източна Румелия, Съединението и Княжество България. Из цялата война сръбско-българска, събрана в... Ето това. Това са колко? Два абзаца ли? Два абзаца. Два абзаца. Така, в тази сложна установка българските власти опитват да убедят Русия и западните сили на Румелия, целта е бъдат заграбени български земи. Така, сръбската армия нахлува в български територии, сочва към София и Видин, а Кюстендил, а Трън. Започва истинска отечествена война, сръбското наступление с първо през Сливница. В опорити боеве от 5 до 7 многобройните български части подкрепи от местно население. Така военни действия се пренеси на българска територия, на сръбска територия, след като е превзет град Пирот на сръбска територия. Да, да, това е. Така. Цяла Европа е изненада от патриотизма. Заповядай, че да се засегнах от това мало ми е. Ами, това цялото нещо може много да се коментира, значи няма и думичка за това, че реално етническата граница между България и Сърбия е била изключително на запад преди време. Смисъл, в българските учебници това нещо го няма. Няма го, че ниш е бил български, както виждате, Пирот тук е сръбска територия, да. И така нататък. И чисто обективно не се споменава, че там, нали, населението е било българско. 100% българско и цяло българско. Да, и че е асимилирано, значи за етническите прочиствания, след малко ще го засегна въпроса, изключително нищо няма. Нито в Румъния, нито в Гърция, нито в Сърбия, да не говорим за турския геноцид от 13-та година. 13-та разрушението на тракийските българи от 13-та година. Абсолютно е геноцид. Да, той е геноцид. Той е геноцид с десетки хиляди загинали и така нататък. Така. Това е явно. Сръбско-българската война е два абзаца, без нито едно име. Не си на без нито едно име. Това просто нямам думи. Какво друго искаш да кажеш? По пример имаш още ето някакъв. Ето го за съединението и сръбско-българската война. В другия учебник. Ето. Така, ето скрайваме сравнението. Почваме тук. Съединението и сръбско-българската война, ето толкова. Двата абзаца, които показахме. Това учебник от 18-та година. Писан от много интересен творчески колектив. Нали, той урока е дълъг, почвам общо взето от съединението. Да, но все пак е... Да, продължаваме му обяснение. Ето ти го, тук почваме за сръбско-българската война. Общо взето, пак два пъти, три пъти повече. Да. Тоест, виждате как учениците по история биват скопявани все повече и повече. Защо не донесах аз моите ученици? Следващия път може да направим едно сравнение между другото. Покана доцента Павлов, професор Павлов. Доцент ли беше ли професор? Професор е. Пламен Павлов. Професор. Професор, добре, да не го обида. Ще го поканим да говорим защо така намалява учебния материал по история. Аз знам защо, но ще ми е интересно да чуя неговия отговор. А други примери имахте ли с църковните и борби за независимост? Църковната независимост. Чакай малко, само да кажем, докато все още сме на въстанията. Чакай малко, давай. Да, само докато още сме на въстанията. Значи, ние с тебе вчера си говорихме, като преглеждахме учебниците, има ли нещо за новоселското въстание, нали? Което е част от Априлската епопея. Когато започнем от възраждането,
и погледнем всъщност революционните борби, които са на българите, имаме един урок, който е за априлското въстание, в който в началната част от абзац се споменава за Старозагорското въстание с едно изречение. Може да го отворим след малко, но примерно Нишкото въстание не съществува. Отсъства. Не, не, то не се е случвало никога. Да, Новоселското въстание. Новоселското въстание, пак се връщаме. Втория батак, както го наричат много историци. Но това пак това е заради политкоректността с Нишкото въстание. Пак, и за да не засегнем сърбите това. Точно така. Да. А то си изцяло българско въстание. Да. Да. Нали, въобще не се споменава. Няма имена. Няма нищо. Втория батак на Новоселското въстание. Нали, аз като съм чел за него и ти не седиш. Така, връщаме се на университета. Бързо искам да ви върна. За априлското въстание отново има една изключителна скупеност, като жертвите се занижават абсолютно, не знам поради какви причини според мен, на до 10 000. А те са... Не се сещаш защо. Те са повече. Смисъл, реалната бройка няма значение. Пак са десетки хиляди, но се занижава. Умалуважава се. Точно българите. Бих искал тук... За да го докарат, няма да те прекъсвам, само едно изречение, да го докарат до края, до една абсурдна и гнусна теза, имаше един Брумбауер, Мумбауер и някаква Балева, които променяха нашата Балева, история. Мартина Балева, митът Батак. Точно така. При тях въстанието е едно скарване между българи и те се сбили и се ударили под ваша мара, нещо друго било измислица. Ето това се опитва да кажа. За съжаление, на академично ниво аз го потвърждавам като човек, който е отвътре. Ти ще заповядаш след година-две да потвърдиш думите ми. Има го. Има я тази скупеност, което е много важно, и искам да алармирам, че много от моите връстници не се отнасят с критическо мислене към това, което се говори и което се изказва. Приемат за чиста монета всичко, което се казва. Искам да кажа, че ние сме бъдещите учители на България. Значи аз съм записал педагогически модул не случайно. И това е дъскаоливницата, така да се каже, за българските поколения. И по този начин, с това възпитание, не знам докъде ще стигнем. Но това не сме къде иска да стигнат. По две линии, скупеността и платената политически коректност е по две линии. По линия на турско робство, да се замени с османско присъствие и да се изтри от паметта, и другата предателска линия е Македония, за която ще говорим след малко с вас. По тези две линии целенасочено се финансират дегенерати предатели, разни безмислени, и това може да не са измислени, даже още по-лошо, когато не са измислени, които са пряко финансирани по линията на разни НПО-та, ходят на семинарчета, в които да им режат не се подсмихвай, не ми се усмихвай, да им режат критическото мислене, както казва Димитър, с целта, когато станете вие преподаватели, да преподавате плод и зеленчук. Да преподавате някаква салата, да им наливате в главите на следващите вие, защото вие сега в момента сте потърпевши вече от тази работа, с една единствена цел. Унижаване, унищожаване, изкореняване на всякакво национално мислене, на всякаква памет и на всякаква воля за борба. Абсолютно го има това, което Ангел го казва. Значи, искам тук да цитирам една много забавна книга. Значи, държавникът реформатор Митхат Паша е името на книга на една русенска османистка, и о, каква изненада, абсолютно щедро субсидирана е от Анкара. Значи, това не е някаква спекулация. Това е доказано. Как се очудих. Да, интересно, да. Защо не е финансирана от Камбера. Шок. Така, в Шок. Човека, който преследва четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа 1868 година и настоява да бъдат по абсолютно най-жестокия и бърз начин наказани тези наши национални герои. В тази книга е представен като първостроителя на град Русе, едва ли не като национален герой за региона, за русенския регион. Да, да, да. Даже имаше идеи да му се издига паметник. Да му се издигне паметници. Имаше малумни идеи да се издигат паметници и не паметници, паметни плочи на загиналите османски войници на Шипка. Ами, за това, нали, говорим, така че това е учен, нали, дипломиран османист, който пише подобни неща. Ма Балева и Брумбауер бяха същите, те взимаха пари от един берлински университет, който, ще те изненадам ли, ако ти кажа от кой е спонсориран? Предполагам не, но кажи. Коч Холдинг. Коч Холдинг беше, въпреки смешното за нас име, беше много могъща фирма преди Ердоган да ги ошамари, да ги разграби. Беше една от най-големите турски фирми, ама не си на огромна фирма, защото Турция в момента е много мощна държава, с много мощна икономика. И турската държава е дала задача, ти финансираш тези, ти другията, МОЧ, финансираш онези, ЦОЧ, финансираш другите, за да не се намесва пряко държавата, да има пряка връзка,
Те дават парите и уния с тези пари купуват. Ето е връзката. Турската точно, държава. Точно. Коч Холдинг, Берлински университет, Брумбауер и Мумбауер. Това продължава и до ден днешен, тъй като за да издадат книга понякога, нашите османисти опират до турската държава, за съжаление. Отново, защото нашата не се грижи и примерно не ги финансира. Те, за да са максимално политкоректни, за да не обидат по някакъв начин турците, да си вземат финансирането, да получат достъп до архивите в Истанбул, например. Те са обгрижвани от турската държава, нали, получават настаняване и така нататък, нали, но в замяна на това трябва да бъде присъствие. Трябва да, трябва да бъдат Киряк Стефчовци. Да, да. И те са Киряк Стефчовци. За съжаление, това се пренася в преподавателската им дейност и ни се втълпява. И хората без критическо мислене просто се хващат на това и ще го преподават на нашите деца. Въпреки хилядите документи, ето просто тази книга трябва да, ето, да я знае всеки българин. Тази си ти. Ето на тази, да. Или на тази. Суровия материал, документи, наскоро Историческия музей в Панагюрище също е най-изключително ценна книга за ужасите в Пловдивския и Пазарджишкия край след априлското въстание. Изключителни зверства, как българи буквално са убивани на полета. Да, който къде ги догони. Да, на къра. Просто ужасни, ужасни, ужасни неща. Същото се случва и по време на освободителната война в интерес на истината. Когато опълченците задържат шипченската позиция, по време на стъплението на Сюлейман те разоряват цялата Роза долина. Зверско клане, без Стара Загора. Без никакво оправдание. Да. Но това гледат да го изтрият и да го разкарат. Това гледа наистина да се изтрие и да се занижи максимално броя на жертвите. Дай примера с църковните борби, за да сме дали още един пример. Да. Примери много. Хайде да ги спрем до църковните борби. Тук стана ясно какво искам да кажа. То всеки един урок е пример, нали? Ама да кажем, това сме изразили. Тези двата учебника са абсолютен пример един за друг. Да. Така, къде го търсим тук? Ето първото трябва да е. Първото ли? Да, Движение за Национална българска църква. Покажи колко като странички. А сега, ма то започва от никъде и завършва никъде. Колко странички да е? Ето и тук. Нали тук имаш нещо. Да, тук е това. Това, защото тук има голяма карта и това до тук. И това е. Тоест, всъщност няма един лист. Да, тук да и тази камера може би. От тук като почнем, така, минаваме нататък, така, тук някъде приключваме до тук. По страницата. Абсолютно ясно стана на всички според мен. И... Да, как с годините просто материала става... За какво си говорим? Все по-урязан и това... Не знам, все по-голяма отговорността на бъдещите учители, ето аз може би като един бъдещ учител го казвам, те да имат критическо мислене и те да преценяват по какъв начин да преподават на децата, въпреки... Как ще стане това? Въпреки това. Как ще стане това? Въпреки, така ще стане. Аз ще кажа какво си мисля аз. Тук спасението е в следните няколко неща, някои от нас зависят, някои не зависят от нас. Като казвам от зависи от нас, имам предвид от всички нас като български патриоти, родолюбци и националисти. Това, което зависи, можем да направим, е това, което ти каза, въпреки. Трябва да се поддържа мрежа, да се използват социалните мрежи, да се използва самообразованието, да се събират и студенти, и по-млади, и по-внятни учители, каквито има в държавата много, и да се върви към някакво съпротивително образование, въпреки саботажа, който правят тези хора. Аз видях бегло, но все пак ми направи впечатление. 4 години в управлението имахме хора в комисия по образование, преподаватели, професори, които се опитваха да решат този въпрос учениците, най-малкото да премахнат. В едно време се беше разбушувала страшна ваханалия по един и същи предмет 10 учебника. И различни издателства отиват и подкупват учителите, за да продават техния учебник. Това беше станало битак. Сега отиваш да си купуваш турски гащи, чапанки, не знам, китайски разни работи, и ти наливаха поне да има един единствен учебник, който да има някакъв нормален критерий. Но това зависи от политическа позиция. Трябва много да се изкоренява. Министерството на образованието е залято, буренясало от ДПС и от НПО-та. И те това правят. Това работят бавно, постепенно, искат това да изтрият. Те не случайно са там. Пак казвам, това не е министерство, което могат да откраднат нещо. По принцип знаем, че тези политически сили са малко като колорадски бръмбари с какълци, такива марокански, където има нещо за изяждане и изяждат, но тези стоят в образованието. Защо? Ето за това. Моето мнение е, тук ти много добре засегна тази тема, аз исках да я засегна, за това, че има изключително много учебници.
Значи в момента образованието е бизнес, да си го кажем. Образованието няма как да бъде бизнес. Образованието е ценност. Да, то може да бъде някакъв начин на препитание, но в момента е... Базова национална политика. В момента е бизнес и това с подкупването също е факт. Аз съм го чувал от учители, нали, които са ми приятели. Това, което е в моята глава като решение, е да има един национален учебник с една национална програма, а не 100 учебника. И наистина тотално реформиране на учебниците в духа, за който говорим вече от един час. Да я има тая емоционалност, то приобщителния характер... Да не е толкова много сухата материя, да не се изпускат толкова важни факти. Ето, знам, че Македония ти е мила тема на тебе, значи в тия учебници няма нито дума за тиквешкото въстание, нито за Охридско-Дебърското. Естествено, че ние си направихме труда. Така, това с 1913 година в отговор на сръбската власт, която идва в Македония и довежда до бежанци, изключително много към България, нали? Свързано е с... Говорим, че и двете въстания между са българо-албански. Да. И когато видиш днеска как, в Скопие скопяните, когато тази изключително антибългарска власт там отива да отбелязва това въстание, нашите предци въстанали. Срещу кого? Срещу вашите дядовци, сръбските окупатори. Те никога не довършат изречението. Това въстание е безадресно, както между другото в нашия учебниц. Избухнало въстание срещу кого избухнало въстание? Или освобождаваме се. От кого? От какво? Значи това и в публичната реч забелязвам, че заради тази политкоректност проклета се изпуска. Просто думата робство се изпуска. Освобождение на България. Освобождение на България от какво? От кого и от какво? Слушаме такова. След някакси... Този учебник, който сега се учи история, дава представата, че 1903 година или днес първоженско кръстоносното въстание приключва и някакси изведнъж българите в Македония на Одринско изчезват. Те се появяват на моментно за Балканската война и за Първата световна война временно в България. Нали, там има българи, но тия българи после пак изчезват. Те просто ги няма. Да, не се спомена. Може би е редно да има уроци, като се замисля за всяка сега, една отнета от България област и процесите, които протичат там, за да е систематично. В този учебник има. Разбираш ли, защото всичко е разпокъсано. За четвърти клас, това не има. Да. Имаш западните покрайнини. Точно, имаш, всичко е разпределено. Потърси след средата. Защото така, лъжа. Ти като ученик мога потвърдиш да, каква но, представа. Не, забележи, какво се случва с тези хора след това? Няма нищо. Капчица няма. А значи, тази книжка трябва... е 128 страници. Също има карти и снимки в нея. И само ще ви прочета това. Значи, кога не поздравяйте, че си е намерил. Къде си е намерил после ще си... в българска история, браво. Да. Браво на тези хора. Браво на тези така, хора. Ето, само ви прочитам съдържанието и виждате всичко, което трябва да се знае. Което тези некадърници, чужди агенти, Киряк Стефчовци и... На турски винаги забравям как се каже тази дума, който отива доброволно да служи на дювнели. Това е доста обидно. Значено конкретно нещо, но това са точно и такива тези хора. Да. Чета ви съдържанието. Нашето отечество България започва с географски описания. Вижте колко мило и колко хубаво описано всичко. Стара планина, Западна Стара планина, Черно море, Черноморското крайбрежие, Северна България, река Дунав, Дунавска равнина, Южна България, Средна гора, Тунджа, Подбалкански полета, Родопи, Тракийска низина, Беломорие, Западна Тракия, Югоизточна Македония, Югозападна България, Рила планина, Пирин планина, река Места, Беласица и Петрич, Витоша, планини свързани с Витоша, Осогово, Западни покрайнини, Македония, климат, население, език, носия, грамотност, административно деление, поминък, пътични съобщения, новоосвободени български земи. Това са Тимошко и Моравско, Южна Македония, български земи под чужда власт, Източна Тракия, Северна Добруджа. Съседи на България са описани нашите вечни неприятели, съюзници, разбойници. И се почва гражданско учение. Държава, подънство, държавен глава. Отличителни знаци на българската държава, управление, министри, правителство, конституция, просвета, църква, съдилища, войска, здравен бюджет, данъци, длъжност на български граждани, право на българските граждани. Българска история. Защо падна България под турците? Сила и уредба на турската държава, влошава положението на българите, Търновско и Чипровско въстание, хайдути, духовно робство, възраждане на българите, отец Паиси, Софроний Врачански, нови училища, борба за духовна свобода, борба за свобода и независима България, бунтовнически чети, дейност на общото ни въстание, Любен Каравел, Василевски, Приорско въстание, въстание Търновски революционен окръг, Киев, Родопски край, Христо Ботев, освобождение на България, уредби на новата държава, съединение на Северна и Южна България, княз Фердинанд, Македонско след освобождението на България, Гоце Делчев, Илинско-Преображенско въстание, войни за обединение на българите, Балканска война, Междусъюзническа война, Всеобща война, Ньойски мир. Ето това е описано в тази книжка, която може да се носи в по-голям вътрешен джоб, може да се носи.
и е било ученика за четвърто отделение. Тези негодници тук. Я да видим какво му е била цената. Не, няма е цената, сега е 12 лева. Тя най-вероятно, между другото, е била държавна грижа. Да. Това нещо струва 18 лева. Днешните пари. Даже сега тази е по-евтина от това. Да. Нали? Но всъщност е много по-ценна. Така, това е, това е духовният учебник. Това е, е изпълнения с дух, докато ето това е безродния сух учебник, в който самият начин на изразяване на изказ се хората да не бъдат българи. Да, обезбългаряване. Нека обясним, може би сега, защо е лошо това и къде е проблема с това, че учебниците по история са сух материал. Заповядай. Нали? Къде е проблема? Значи, пак го казваме, историята формира национално самосъзнание. Точно така е. Формира нацията. Нацията се формира от кръв, земя и самосъзнание. Нали? Това са основни базови фактори. Нали? Не случайно Паисий е тръгнал със своето дело да припомни на тогава така наречения заспал български народ, под турско, както се казва в този учебник, да го събуди и да му каже, нали, и що се срамиш да се наречеш българин? Нали, този проблем някакси в днешно време след младите е много, много належащ. Много належащ. Друго, няма как да се гордееш с историята си, която е написана по такъв начин. Човек, хората масово не познават своята собствена история. Нали. Фецълта, тук съм извадил един цитат на Раковски, който е именно за историята и самоуважението на един собствен народ. А именно... Чутай традициите ли си? Четем. Човек, който не знае и не прави нищо добро за отечеството си, е той подобен на... Чето грешен цитат. Нищо. Така. Всеки народ е длъжен да слови и почита паметта на своите юнаци. Народ, който не почита паметта на своите борци, не е достоен да живее. И е обречен, да загине, защото да. Няма как, нали, смисъл, няма да имаме как нещо общо без историята. Това е фундамента на националната идентичност. И това е връзката с миналите поколения. Нали? Друго, което е, ние в момента нямаме някаква национална кауза, по която да се борим. Нали? Точно, имаме в ето тук, в тези учебници, едни близо 200 000 души, които умряха по фронтовете за обединението на България, които някакси в момента те са умрели за нищо. Нали? Хората не им пука за тях. Там е проблем. Не им пука. Нека изборя каузите, за които се бори българския народ, нали? От Паиси до днес и после да изкоментираме каква трябва да е нашата цел и посока, защото очевидно България и българската нация днес нямат някакви цели или поне в главата на масовия българин, освен това да си напълни хладилника, нещо по-общо. Даже дори това не е масова цел. Масовата цел заедно, в което е да тръгнем, да няма. Имитира фалшив луксозен начин на живот. Това е масовата цел. Така. Много добре ги е синтезирал тук академик Григор Велев, Бог да го прости, той беше наистина голям националист. Така, защита на българската национална идентичност. 1762 година започва с история славяно българска. После борбата за независима българска църква от 60-та до 70-та, борба за свободна и независима българска държава. Това си, всичкото са цели на българския народ и държа, които са ни обединявали. Борбата за обединена България от 85-та до 18-та година, когато е Ньойският договор, който ни съкрушава. Макар че тук не съм съгласен, до 44-та трябва да е. Така, защото за мирна ревизия на националните ни граници. Добре. От 19-та до 40-та година. Това, което Борис се успява да постигне с Кайовската спогодба. Да. После в продължение на 45 години, сега трябва да си го кажем, имало е. Имало е цел, партийната кауза на БКП за строителството на социализма от 44-та до 89-та. Пак е някаква посока. Ти си живял тогава, може би не знам, ще потвърдиш или ще отречеш. Не знам, имало е някаква цел да се въведе социализма в България, нали, да се осъществи. По-скоро имаше имитация на тази цел, но беше много готино, че всички лъжиха всички. Едните, че работят, другите, че им плащат и всички се лъжиха, че строят социализма. Но всъщност тази цел за социализма беше завършена с така наречената Живковска конституция, която беше приета с референдум и която преформатира изцяло България в Народна република, член първи, че ръководна роля има Комунистическата партия. Да, но все пак, макар и самоизлъгани, пак сме имали някаква цел. Да, пропаганда. Да. Далеч не беше на всички целта, но беше държавно пропагандирана много силно, така че да, отговаря на критерия. Така, след 89-та година, нали, тъй наречения преход, възраждането на демократичната държава и националното стопанство. Нали, ето, това те може тогава, да се каже. Ето, те тогава объркаха нещата, направиха, извиня, че те прекъсна, но е много важно. След 89-та година пребоядисаните бивши комунисти, нови демократи, а сега нови либерали, защото те са абсолютно едни и същи,
Между другото, ако гледаш дори един кандидат за кмет, виждаш цялото преминаване от едните до другите категорично. Те са едни и същи и губят времето на българската нация години след години. Те тогава объркаха нещата. Вместо да кажа, че спадето на комунизма. Точно така. Например, държави като Полша, като Чехия, като Унгария, те направиха ревизия на комунизма, отрекаха и осъдиха националното му предателство и се върнаха към националния си път. Къде е икономиката на Унгария в момента? Къде е икономиката на Полша в момента? Хайде, Полша огромна за нас държава, тя е над 35 милиони по територия. Унгария, същата черга. Същата черга също пострадала. Къде? България и Унгария са абсолютно сравними. Къде е Унгария? Унгария категорично е европейска държава с висок стандарт на живот. А ние останахме тук. Защо? Защото ни спряха и започнаха да лъжат българите. Знаеш какво беше национална цел? Да станеш част от някакъв съюз. Национална цел, национален идеал, да влезем в един и друг съюз. Не, тези съюзи са инструменти. А целта е довършване на националното убедение, ревизия и доброването на българската нация. Това може да бъде националната цел. Да, ти малко изпревари нещата, така целите, както ти каза, 2005-та са членство на България в НАТО. Значи го има тази глупост, да. И вече членство на България в Европейския съюз, нали, 2007, но виж някак да отречем, че българският народ се е стремял по някакъв начин към това и го е желал, поне това е моето виждане. Добре, обаче гледай. Въпреки, че не съм живял, тогава съм бил, нали, на 5 години, но пак е имал някакъв общ стремеж към така, нещо. Обаче, знаеш къде се прецакаха работите? Когато ги излъгаха, че цел е да стане част от съюза, ги излъгаха, че ако влезем и когато влезе в Европейския съюз, европейците ще дойдат тук с кофи с пари, ще дадат на всички така пари. Е, така и това ги лъгаха. И когато това не се случи, защото не може и няма как да се случи. И всъщност се породи един откат в обществото, който и днес го виждаме в социалните мрежи, на едно масово недоволство, на едно пълно недоверие. И на едно отделяне. И възражение на русофилията. И възражение на русофилията. Точно така. Това храни русофилията. Точно така, защото когато видиш лъжата в единия край, хората си казват, бай, точно време беше по-добре, което е пълна глупост и пълна лъжа. Точно така, но въпреки, че сме били излъгани, пак е имало стремежа. Поне така казаха по телевизора, както казаха, довърши. Сега е интересно дали с Шенген ще ни излъжат, защото според мен ето вече минаваме към много време, защото се изчерпват, нали, целите ни с влизането на България в Европейския съюз. Някакси стремежите ни. Не знам, умират. Няма нещо. Ама да, защото не се, което не всеки българин, като го питаш какво правим, в смисъл... Къде отиваме днес? Къде отиваме? Добре. Какво правим? Да отидем много, много плавно и много вярно. Това, което казахте и двамата, е потресаващо. Не, че не го знаят българите, просто не искат да го чуят и не искат да го виждат. Това, което трябва да направим, е ясно. Ние трябва да си поддържаме на всички нива. В училище, в университет, в политика, трябва да поддържаме мрежа, да се търсят младите българи, да бъдат образовани. Ето всякакви такива частни инициативи, като тази на Българска история, издателство Еделвайс, други наши приятели, които издават и продължават. Между другото се възроди много интерес. Използвам тази дума в истинския смисъл. Много интересно се възроди купуването на книги и печатането на книги по история. Когато започнаха нашите приятели от това издателство, за което казах, аз буквално в един разговор буквално се присмях, даже не много любезно. Казвам, бе, къде ще правите издателство сега в 21 век, ще ми печаташ книги? И аз сега си купувам всички техни книги. И до една. Ние също. Да. Така че ето ви българска история. Еделвайс. Там са на българска история също. Ние сме издавали през нашите фондации колкото можем най-различни книги. Може да видите тук навсякъде зад гърба ми една голяма част от тях. Това трябва да се прави като мрежи и целта трябва да бъде, когато отново имаме участие в управление, сме фактор в някакво управление, който иде да изкорени, буквално да изкорени, да извади тези отровни плевели от Министерството на образованието, да преразгледа цялата училищна политика, да се направи един единствен учебник. Трябва по предметите, да не е бизнес. Значи, да не е бизнес и да не се плаща чужди НПО-та. Защото от една страна са ти турци, от друга страна са суросоидите, които и двете имат един и същи интерес. И сега обаче искам да завършим с нещо, което за мен е също и за теб е важно по родова причина. Ще кажеш каква е тя също така. Но къде сте вие, Калояне, като поколение по каузата Македония? Ето ти национална кауза. Няма. Няма какво няма? Няма такава кауза. Как да няма такава кауза? Няма такава кауза сред младото поколение. Сред младото поколение като няма. Общо няма, сега сред нас тук никой не има. Тук нищо не говорим за нас. Да, но никой не знае нищо. Как се не знае нищо? Седите в училище, имате урок по история и говорите за Македония. И сега става това за Македония. На улицата или в моя клас и ги питам. Айде, има тук там някой, който почете, по-се интересува, по-попил, така да го кажем. Питаш го, кажи ми кога е Илинденското въстание. Кажи ми какво знаеш за Македония. Той мога ми каже, нали, Македония е българска. Добре, чудесно. Дай ми един-два аргумента в полза на това, че Македония е българска. И той цар Самуил е българин. Добре, къде го пише това? Виж си,
българското население, което мисля, то е неграмотно по темата. Ние не си знаем собствената история. Добре, да, сега. Нямаме базисна информация. Вече 3 години се говори за Македония много. Не ги ли интересува? Не е от значението. Там е проблема. Хора, да. Младите хора не му пука. Човек, сега имаше избори. И аз им звъня по телефона. Викам, понеже аз тогава нямах възможността да гласувам, още нямах навършено 18. Викам, излезте и гласувайте. Излезте и гласувайте. Преценете си за кой именно гласувате. Ако искате, не подкрепям никого. Ако искате някаква различна партия, питайте ме, нали, аз се интересувам повече, ще ви помогна с изборно, кажете ме, ще ви дам някой въпрос, ще ви пренасоча. Разбираш ли, звъннаха на 10 човека, от които 5-2 му отидоха на Зор. Викам, моля ви се, изразете правото си на глас. Нали, ти не мога да го накараш да излезеш да гласува. Камо ли да го накараш да прочете нещо, добре, което зависи. Разбираш ли, те не им пука от, за нещата, от които те са пряко зависими. Събират се, събирате се на купон. Въобще? Не твоя кръг. Да. Не твоя кръг, хора, които познавам. Да, да, да. Събират се на купон. Не. За какво си говорите? Е, не, не. Има си всякакви. За какво? Е темата политика. Е, по принцип, всякакви теми. Има. Да. Е, Македония не идва ли? Щом аз съм на маса, значи има. А, смисъл, ма ти си провокатора, винаги им говориш, абе. Ясно, някой друг не се ли сеща, не казва ли, абе, ние трябва да има такава позиция по Македония. Когато стане дума за позицията, няма такова. Когато стане дума за позицията, аз съм влизал в спор не веднъж и два пъти, включително и, нали, така на купони на събирания за Македония, и кажа, че ние трябва да сме твърди, трябва да сме като гърците, не трябва да се огъваме. Много често срещам модернисткото виждане, че, нали, трябва да ги пуснем без абсолютно никакви условия. Абе, айде сега остави тази история, ти си. Там е проблема. Ти си тук закостенял. Това го казваш, защото са неграмотни по темата. Абсолютно, защото са неграмотни, но това са нашето поколение. Това е тяхното виждане. Модернистко е. За съжаление, е модернистко. Не ги оправдавайте. Не защото са неграмотни. А ще ви кажа защо е. Защото така е модерното. Да. И защото на тях им се набива в главата, че не трябва да правиш никакви движения в защита нищо национално, защото това няма да бъде модерно. Ако кажеш нещо такова, ти ставаш една фашист. Ако си срещу гей парада, си фашист. Ако си за защита на традиционно семейство, си фашист. Ако си за българската кауза в Македония, си фашист. В момента има един крайно ляво радикален болшевизъм, който се вихри безобразно троцкизъм, който заклемява всеки, който не е съгласен. Затова вашите студенти бягат. Аз съм сигурен в това, убеден съм. Особено когато вашите преподаватели са троцкисти. И те работят по тази посока. Само че са брандирани повечето с модерното знаме, което откраднаха от децата. Повечето са точно прогресивисти. Така би, да, или хубаво. Тъй, това всичкото е като венерически заболявания до един. Да, и мога да се сложи и знак за равенство. И както казахме, и неомарксисти, прогресивисти, крайно леви, неолиберали. И това е все едно и също. И това е като една болест и, за съжаление, може би пак ще се повторя, има я и на академично ниво. Вече я има на академично ниво. Ето, това е проблема. Това идва. Ама това е проблема. Когато ти отидеш на изпит при някой, който си го чул да говори такива неща, повечето ти са студенти са, убеден съм, защото виждам, такива имаш още по мое време, винаги е имало, но сега някакси стават повече, такива убедени подназвачи конформисти. Той иска да еко на преподавателя. Каквото му е казал преподавателя, да го чуе, да мине да не се занимава. Ами да, малко да са като мен, които биха влезли в спор с това и, нали, бях ощетен, никой друг не си го позволи, но аз съм горд с това, че си отстоявам позициите и то аргументирано успях тогава да ги отстоя. Това, което ми казвате, не ме изненадва, разочароващо, разбира се, но по-скоро трябва да ни мотивира. Да. Точно така, и ние трябва да дъха за първо място. По-голяма, за много по-голяма съпротива и за много по-голяма гласност и за много по-голямо разпространява. В момента трябва да се ползват социални мрежи за всичко. Това, и хора, и разговори. Не може да ги оставим просто заради мързела им, безгръбначието им и нагъждачеството. Ние живеем в последните времена, когато можем да защитим някаква българска кауза в Македония. Нали разбирате, че ако Македония започне преговори за Европейския съюз, не изпълнява условията, никой няма да ги изпълни. Няма. И това е задачата. Ще дойде момент, в който ще трябва ние да се обясняваме, че сме българи и да го аргументираме, а не те да се обясняват, че, нали, са македонци. Че имат държавна политика на репресии срещу македонските граждани с българско национално самосъзнание. Това е. Ние огънем ли се по Македония за пореден път, защото сме се огъвали, нали, при Георги Димитров и различни там, не искам да им казвам, национални предатели. Още няколко краха и според мен края е близо. Това е редно да се говори вече. Нали... Това е играта на Скопяни. Те искат да влезат, да започнат преговорите. Те знаят, че я ги завършат, я не. Но отворили се веднъж вратата, аргумента винаги ще бъде, техният аргумент е винаги един и същ. Пуснете ни сега, ние знаеме всичко, но има вътрешни проблеми. Айде сега отложете
българските теми, ние после ще ги оправим. И така е година след година след година. Ето, мина една година от подписването на споразумението и решаването на съвета на Европейския съюз, така наречен план Макрон и гласуването в Българско народно събрание. Кажете ми едно нещо, което Скопие промени. Едно единствено. Нула. Ще ти кажа. Репресиите се увеличиха. Да. Стреляне по български клуб, пребиване на българи в български културни клубове на публични места. Не ги спират факта, че мястото е публично. Това са. Репресиите се увеличиха. Това са помни. За пръв път си позволиха да спират български граждани. Да. Включително български... С син паспорт. Това те не са си позволявали, когато сме били в открита конфронтация. Сега се охрабриха, унижават български представители, държат ги по граници, връщат ги обратно. Просто безобразие. Говорейки за българските битки днес в Македония, те не са само с антибългарските власти, а и за съжаление и с бездушието и бездействието на българската държава. Разкажи ми с две думи твоята битка за спомените, свързани с наследство на Талев. Така, аз... И защо? Значи, защо по чисто лични родови причини аз имам кръвна връзка с Димитър Талев. Неговата къща до ден днешен в Прилеп е запазена. Тя е най-старата къща в Прилеп, не е съборена. Имаме уникалния шанс и късмет, че собственичката е български гражданин. И на всичкото отгоре с българско самосъзнание, и забележете, иска да продаде къщата на българската държава. Това е нейното желание. Както ти каза, един от основните ни врагове е бездействието на българската държава, което бездействие за пореден път изигра своята роля. Българската държава няма да купи къщата на Димитър Талев в Прилеп, въпреки искането на националистическата общност и въпреки исканията на ние като наследници на Талев това да се случи. Защото българската държава е единствената гаранция, че ако щете векове наред, тази къща ще си остане държавна собственост, българска ще бъде защитена от македонистите, нали, гаранция България и се слага. Вместо това ще я купи друг българин, което е до някъде радостна новина. Това е Манол Пейков от Демократична България, който по последна информация, която ми е дал, е внесъл договора за покупка-продажба в общината в Прилеп. Тя трябва да издаде разрешение и покупка-продажбата ще бъде осъществена между него и госпожа Снежана Аческа. Това е обяснението, което ми е дадено, нали, към този момент, след като го преследвах и в парламента, за това да ми обещая, че ще има две стаи посветени като музей на Талев, той го обеща категорично и публично и в парламента. В комисия отидох да го питам и в лични разговори съм го преследвал и така нататък. Защото е изключително важно да има музей на час в тая къща. Добре, това е хубаво да се случи, защото беше поел големи обещания, беше направил, да видим дали ще ги осъществи. Така, това, да. Което казваше, по-скоро добра новина. Аз се бях настроил да критикувам, но по-скоро е добра новина. Новината по-скоро е добра, защото все пак българин ще я купи. Лоша новина е, че няма да е българската държава. И оттам нататък е много важно наистина Манол Пейков по какъв начин ще се отнесе с това богатство, което ще придобие чрез даренията на българския народ. Така или иначе, покупката ще стане с дарение на български граждани. Аз не мисля, че някой от дарителите и останалите би оставил това без някакво обществен надзор, така че веднъж придобита няма да може да злоупотребява или да прави някакви нередни неща, но да изчакаме да видим дали ще се... Да, важно е да изчакаме. В момента нещата все още се движат бавно, но при... първи новини, да. Да даде отчет и да се види какво е направил. Да. Просто зорко трябва да следим. Ето и теб ти призовавам да има музейна част там. А не да се окажем, нали, изиграни, защото се е случило. Значи това е български политик. Извинявайте, но... Не, без извинение. Винаги е... Да, без извинение. Винаги е така. Трябва да се следи. Да, абсолютно вярно това. Благодаря ти. Както ти каза, България е възкръсвала на няколко пъти. И в момента е наша задача, ние като български граждани, родолюбци, националисти, да продължим това дело, отново да възродим България, защото България е била велика държава и България ще бъде велика държава. Защото е наш дълг пред нашите деди, пред хората, които умираха, за да има България днес. За да тя бъде свободна отново, за да бъде обединена, за да бъде силна. Хората, които дадоха именно
идеите на това движение, хората, които ги продължиха, като почваме Раковски, Ботев, Левски, продължени от дейците на в Моро, после ВМРО. Дамян Груев, Гоце Делчев, Христо Тарчев, Александров. Пред тези хора ние имаме дълг. Имаме дълг пред българската армия, 200 000 души, които умряха по фронтовете, за да не бъдем обединени, за да няма граница от Охрид до Черно море, от Дунав до Бяло море. Ние имаме дълг пред тях. Трябва да защитим тази наша чест. Трябва да възродим България. И ние чрез всички възможни средства, по всеки един възможен начин, ще продължим. И аз съм сигурен в това, в вас, в нас като по-мало поколение, защото ние наистина нямаме друг избор. И завършвам цитата: изтървем ли България, изтървали сме всичко, на Николай Хайтов. Само две думи от мене като историк. Значи ние имаме изключителен исторически заряд в себе си, защото българската идея и държавна, и изобщо като идея е наистина една от най-старите в света, над 13 вековна, както знаете, и още по-назад във времето. Която не се е изменяла, хората са си мрели под едно и също име, за една и съща кауза, за една и съща идея, и това е било България и българщината като кауза. Това е, може би, най-силното ни оръжие за бъдещето, което, както казахме, идва и не е много светло. И на база на него, като щит, трябва да браним българщината и да вървим напред през вековете. Искам да кажа нещо, и то не е защото съм историк или уча история и нещо такова. Значи ние, ако се огънеме по историческите въпроси, има опасност наистина да си загубим националната идентичност, защото националната идентичност, както казахме за 10-ти път, в основата е историята. И историческото минало. Ние няма как да споделяме нещо с този измислен от комунистите и от сърбите буквално народ, биомаса и така нататък. Просто не мога да се сдържа. Така че битката за история е ключова, ако щете, за оцеляването на българщината като идея. И аз затова казах, че края е близо. Ако загубим и тая борба, просто края е близо. И вие виждате, че и демографски вече не сме толкова далече от края. Можем да се опираме на историята. Историята е мъдрост, върху нея може да градим и не трябва да я губим на... Не трябва да си позволяваме да я загубим. Изтървем ли България? Изтървали сме всичко. Да, Николай Хайтов. Николай Хайтов, да. Който имаше годишнина наскоро преди няколко дни. Много хубав епилог на този разговор, но взимайки повод от твоите думи, ще кажа в заключение. Не трябва да позволяваме да бъде изтрита историята, защото тогава ще бъде изтрита паметта за това как България всеки път е възкръсвала и със съпротива срещу всеки един окупатор и нашественик се справила. Тогава ще се не забравили как след разорението, османското нашествие и турското робство сме стигнали до 1 милион на крачка на биологическото изчезване на българската нация, след което сме успели да стигнем до границите, очертани от Цариградската конференция. Тогава ще сме забравили как след войните и след 19-та година България буквално като Феникс от пепелищата успява да се съгради наново. И сега ни казват как, абе, то всичко е свършило. След като са могли 18-та година след този погром да се върна 41-а и да се вдигне знамето Папилон над Охридското езеро, ние ли ще сме тези, които ще кажем, че няма да стане? Няма да се случи. Няма да се случи. Така, опитват да ни възпитават, но трябва да се дава отпор. Опора е в... както казва, ще завърша с друг цитат и ще го оставя на зрителите да си намерят автора му. Първо, те са два. Единият е всичко зависи от нашите собствени задружни сили. Трябва да се уповаваме само на собствените задружни сили. И другия е свобода и всеки му своето. Да живее България!